все условно се спазват всички разпореждания и препоръки на Националния кризисен щаб във връзка с усложняващата се епидемична обстановка и въведеното извънредно положение в Република България. Народно читалище Светлина, село Суворно, пенсионерски клуб Брат Пранев и младежкия клуб са затворени за посетители и членове на клубовете. Господин Илиев, как приемат жителите на Суворно въведеното извънредно положение в страната? От няколко дни село Суворно живее в извънредно положение. Жителите приемат нормална щата, убедени са, че длъжни да се спазват лични хигиени, да бъдат колкото се може повече вкъщи, да не ходят извънредно навънка. Всички магазини, които са в село Суворно, хранителните, премахнахме пейки, маси, нещата бяха направени с цел хората да се пазаруват, по два влизат в магазин, магазините се дезинфицират по 4 пъти дневно, хората работят с ръкавици и маски. Вместо Суворно предприема дезинфекция на обществените места, център се дезинфицира 2 пъти, здравна служба пред магазините, всички пейки, детски площадки на всеки ден минават двукратно на ден дезинфекции. Детските площадки и местата за отдих на жителите на Суворно са оградени с ленти с цел избягване на голямо струфване на хора. Всички детски площадки, които са и местата, които може да събират младежи, защото те малко са по-недисциплинирани, са заградени с ленти. Това ми предупреждава, че не е жалко да влизам в това място. Запасили ли се жителите с защитни маски, спирт и съответно притесняват ли се от зараза? Както знаете, най-болезненото е това нещо. Почти много малко хора в селото имат маски, дезинфекционни материали, спиртове, ръкавици. Цялата държава е положение такова. Не се намират. Трудно се намират. Ако се намират, са много скъпи. Ето днес говори с магазинерките. Купили си маски по 15 лева струва едната. Какво? Просто това е за мен подигравка с хората. Едно от разпорежданията е всички лица, които са се завърнали или предстои да се завърнат отстрани с доказани случаи на лица заразени с COVID-19, да спазва стриктно 14-дневна карантина. Има ли жители на селото, които са под карантина и спазват ли я? Имаме един завърнал се от чужбина. Всеки ден разговарям с него. В момента се намира под карантина, бил само за отделил се. Той е семейен с 2 деца. Не е следна за коронавируса, а дали ще бъде следва, не мога ви кажа. А има ли такива, които очаквате да се завърнат? Тоест, очаквате ли бум на завършащи се от чужбина? Не, не очаквам, защото хората, които работят от село Суворно, са повече международни шофьори и в момента се намират затворени в държавите, в които има в Германия, в Италия, в Франция и те не увериха, че няма да се превърнат, за да бъдат спокойни семействата им. Има ли затруднение на хранителни продукти тук в магазините в селото? Тоест има ли нещо, което липсва, което е дефицит? Не. Нашите магазини са добре заредени, всеки ден ги проверявам. Нямаме стоки, които да липсват. А има ли много възрастни хора, които се нуждаят от помощ? Вие казахте, споменахте в началото на интервюто за възрастните хора, които има някои от тях, които живеят сами. Има ли такива, които имат нужда от помощ? Всички самотни и хора в нервно стоя положение, съм направил, изготвил съм си списък, обиколил съм ги, раздал съм листовки, които им упоменавам, че не е жалко да идват навънка. Ако имат нужда от хранителни продукти, медикаменти и медицинска помощ, раздал съм моят телефон, на денонощно повикване съм. Целта е, колкото се може тези хора да ги ограничиме, да не излизат, защото те са най-податливи. Те са над 70 годишни, самотно живеещи и не може да правят сами. Живеещите сами и нуждаещите се от помощ са около 36 души в селото от общ брой 680 жители на населеното място.